Скъпи учители, родители и ученици! Днешният ден е посветен на нас, абитюрентите. Това е последният ни учебен ден, последният учебен час и последните ни мигове заедно. Сега стоим тук пред вас, нашите учители, с цветя и грейнати от щастие очи. Стоим готови да тръгнем смело в живота и с гордост да се наречем ваши ученици. Това, което днес ние ще ви кажем, е едно голямо благодаря. Благодарим ви, че 12 години вие ни бяхте като родители. Благодарим ви, че ни дадохте знанието и науката и ни научихте да можем. Благодарим ви, че ни побутвахте напред към върха и бяхте до нас през всички тези мигове до сега. Благодарим ви за всичко, което сте направили за нас. Сега стоим тук пред вас с високо вдигната глава и сълзи в очите. Сълзи, за които сърцето не може да намери точните думи и да ги обясни. Сега ние сме вашето огледало. Огледало, в което вие може да се огледате и да знаете, че то няма да се счупи. 12 години вие ни помагахте да вървим напред. 12 години за наш училището беше втори дом. Дом, в който, влизайки по коридорите закъснели, Албена Пелтекова ни пронизваше с поглед и реч. Зъбите си точа, само ако скоча. Дом, в който класната стая трептеше от думите на Катя Божинова. Вадете бумагите и пишете. Първа голяма дебела тласкаримска точка. Дом, в който Георги Ненков казваше: настаналите добър ден, а седналите може да станат. Не ни беше лесно и с задачите на Станчева. Но пък с Елена Рангелова изучавахме светът. Наталя Дочева все се опитваше да ни втълпи нещо за матурите, а за Янка Германова и Диана Петкова в нашите часове беше петък 13-ти. Ваня Димитрова в часовете по биология все се опитваше да ни накара да пораснем. Но пък за сметка на това в състезанията по физкултура с Стефка Николова винаги бяхме шампиони. В този дом ние се учихме да бъдем себе си и да попием възможно най-много знания, усвоени от нашите учители. Сега, тръгвайки напред, ние напускаме този дом с гордост, радост и щастие. Напускаме го с много спомени и весели мигове, които никой не може да ни отнеме. Спомени, които от тук нататък всеки ще запази в своето сърце. Сега е време всеки да продължи със смелост по пътя си, стремейки се да се изкачва стъпало по стъпало напред към върха на мечтите си. Настъпи часът, в който, прекрачвайки вратите на училището, ние започваме сами да се борим с живота. От тук нататък, след като вече сме чели книгата на живота 12 години, няма да я съдим само по корицата ѝ. Сега започваме да се скачваме по стълбата на живота и днес изкачихме първото стъпало. Настъпи моментът, в който междучасието свърши и последният звънец вече би. Сега, излизайки от училището, за нас започва истинския час. На добър път! Приветствие ще поднесе и Дженифър Руменова от 12 Б клас.